Галин Димов е дългогодишен състезател и треньор по кикбокс и муайтай. Казва, че за здравето на децата спортът има ключово значение. Според мен си е чиста дискриминация спрямо подрастващите. Знаете, че те са нашето бъдеще и че специално за един спортист, който е активен, едно такова прекъсване, макар и в рамките на 20 и няколко дена, буквално е пагубно, защото ние няма как просто да продължим от същото място, до където сме спрели. Когато се спре за повече от седмица, две, буквално се връщат всичко назад и нито аз, нито предполагам, нито един от ръководителите на спортните федерации в България е съгласен с това решение. 10-годишният Георги тренира неуморно всеки ден. Така до миналия петък, когато за него и още стотици млади таланти залите остават затворени. Не ми харесва, защото стоя по цял ден вкъщи и няма какво да правя. Трябва да тренирам и за да ходя на разни състезания, за да опознавам държавите и да ставам всеки ден по-добър и по-добър. Затова община Варна съвместно с Икономическия университет в града създадоха първия в страната модел за обучение и практикуване на спорт в дистанционна онлайн форма «Спорт навсякъде». Видеотренировките включват обучение по волейбол, баскетбол, тенис на маса и фитнес. В 6 вида спорт, това са колективни и индивидуални. Естествено, фитнесът е този, който е най-популярен и най-лесно вкъщи може да бъде практикуван. Има ги качени на каналите на YouTube. А също така са качени на сайта на Икономическия университет, както и на община Варна, на общинския сайт на дирекция спорт. Варненската спортна общественост, както и редица клубове и школи в цялата страна, се обявиха против затварянето на спортните зали. Според тях, при стриктна организация, децата могат да тренират напълно безопасно.